Какво става, хора? Аз съм Стоян БГ и днеска ще снимаме пак на Майнкрафт. С мен Бубака 1, 2, 3, 1. Какво става? Знаете, че видеото може да спре към четвъртата минута, без да ви кажем чао, не знаем. И да знаете, игнорирайте всякакви излишни звуци. Дори и викане. Всичко. Разбрахте? Предупредени сте. И днеска ще снимаме на такова. Сега ще се върна. Изведнъж рязко заби. Хора, върнах се. Бубака влиза. Или се опитва да влиза. Когато уява видеото ми, има линк за канала. Абонирайте се. Добре, с мен ще се видите, когато най-сетне вляза. И с мен, когато влезе. Хора, ще играем в друг сървър и ще се върна, когато съм в него. Затова и двама няма да сме на един сървър, най-вероятно. Да. Хора, няма сме на един сървър, жалост. Има неизвестен лаг заради мобизена. Аз все още се опитвам да вляза в набови сървъра. Още 2 опита ще направя. И ще влезна в един мой. Но нещо не е хубав. Добре, хора, този сървър е за аз, Стоян БГ и още едно момче, което още не знае за този сървър, понеже... Природата си е хубава нарисувана. Да видим. Пак ще пробвам влезна в Бубака. Клипчето сигурно ще е още 3 минути. Може, че още една. Няма да влезем в еднакъв сървър. Ще играем в различни. Ако искате, ще направим втора част, ако спре видеото. Извинете, нещо бъдне. Всеки може се върне. И хора, ето ми го сървъра. С един месец ми отне да направя този хубав сървър. Правихме го с един приятел, не с Бубака, с Влади. Той няма никакъв канал. Вижте къщичката котина. Това е мазята, тук спим. От тук нагоре по асансьорчето. Боби, говори нещо. И вижте, тук има стъклен пот. Тук може да си починем, да се сядаме. Тук вече има сториджа. Тук не е често ума. Слагаме работите в чулка боксовете. А тук ни е нещо като тераска. Наблюдателница. Сега ще ви покажем и другите места. Крепа всеки момент може спре да... Не се притесняйте света. Не се бъгнаха и виждате брадвата много знаете, ако видеото спре случайно, да знаете, че просто не ми дават повече да снимам. Ох! Игнорвайте кучето. Игнорирайте това джавкане. Да. Въпросното момче се върне, тогава ще снимаме клип. Как убиваме Минчо? Как колем Минчо? Вижте, тук е много пусто. Тук е много пусто. Вижте. Вижте, тук има таен проход. От тук излиза от едно езерце.
хора, смятам аз да бъда до тук. Боби! Няма да ви хареса. И аз сега съм до тук. Само да ви покажа нещо. Чао от мен, абонирайте за моя канал, харесайте всичко. И чао и от мене, хора! Това е всичко за мен. Лайк, абонирайте се, харесайте и пишете коментари и до скоро!